Gianna Savo vorda Savo Oleisi Mercedes, Mercedes Gianna Ketna Kela Shunela Yegili Mercedes, Mercedes Odoja tani jek Poznato gili Mercedes, Mercedes Gilave nasare Akaja gili Mercedes, Mercedes Normalno kuvela I ljubomora Keda si a neka star Pošuka embole Keda vozi neja marka auto Mercedes, Mercedes Oh, oh, džađa Nekad i kjen koji I faca Oh, oh, džađa Nekad I kjen koji I klasa Gazosa Hajde Mercedes, Mercedes Gianna Savo vorda Savo Oleisi Mercedes, Mercedes Gianna Ketna Kela Shunela Yegili Mercedes, Mercedes Normalno kuvela I ljubomora Pa keda si a neka star Pošukar embole Keda vozi neja marka auto Mercedes, Mercedes Oh, oh, džađa Nekad I kjen koji I faca Oh, oh, džađa Nekad I kjen koji I klasa Oh, oh, džađa Džapelenge soj I klasa Oh, oh, džađa Džapelenge koji I faca Oh, džađa Džapelenge koji I faca Mercedes, Mercedes Ante Gazosa Mercedes, Mercedes
Трошки ми даваше време, Караме по вас. Разчувам помала. Караме по вас. Ale proszę, jest pan chodzi po te pełne trudno. Oni къде се преобрали? Хе-хе. Отива ти, викам! Трошки ми даваше време, Караме по вас. Разчувам помала. Караме по вас. Ale proszę, jest pan chodzi po te pełne trudno.
en Víctor Colare. Da popașă.
Али, вот отлично тебе. Тук са окей. Той тук не може сега. Расти. Вот чудо грумшитка да основа на центъра. Да, бе, вие когато те учите, бе. И аз съм годин грумшин. Да. Благословен Бог наш, всегда нині и присно, и во веки веков. Амин. Господу помолим ся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим. И от Тебе просим да си отпечата светлината на свети върх корабите Ти, Милети и Денислав. И да си отпечата кръстен народне Твой син сърцата и помишленията им, за да отбягват суетата на секуларизм псална врага, следва Твоите повеления. И дай, Господи, не отречат властенството име върху тях, като бъдат съединени в удобно време. Със светът Ти църква усъвършенствани чрез страшните на кръста Твоего, тъй като живеят по заповеди, като запазят запечатен повреден, да получим блаженство и избраница царството Ти, по благодата и човеколюбите народи Твой син, с който си благословен, заедно с пресветия, благия и животворящ Твой дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Радуй се, благодатна я Богородице Дево, и с Тебе бе усия слънце правди, Христос Бог наш, просвещай и сущия будме. Весели се и Ти, старче праведни, приеми во обятия свободителя душ наших, дарующа го нам воскресение. Господу помолим ся. Господи помилуй, Господи Боже на истина, по Твое име и от името на единородният Ти син и светият Ти дух възлагам ръката си върху ръбъти Милети и ръбъти Денислав, които са се удостоили да прибегнат по светото име и да се запазят по заслона на кръвните и устрани от тях старата оная заблуда, изпълни ги с вяра, надежда, любов към Тебе, за да познаят, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой син. Дай им да постъпват по си своя заповед, да пазят угодното на Тебе. Защото Тебе възсвява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господи, помолим ся. Господи, помилуй. Господи, Савоте Боже Израиля, в който сега се моли всяка немощ. Милостно погледни рабите си, потърси, изиди и прогони от всички действия на дявола. Запрети нечист духове ги изгони. Очисти творението на Твоите ръце и като употреби силното и действие с мъжествата скоро под нозете им. И дай им да побеждават над него и нечист духове, да получавайки от Тебе милост, да се достоят с смъртта и небесни Твои тайни. И слава да отправят на Тебе Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господу помолим се, Господи помилуй. Вечни владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност да живее за живот вечен. После като отпадна чрез греха си го презрял и си уредил чрез възчелучаването на Христа Твоего спасението на света. Сам Ти приемите и небесното царство и тези Твои създания, като ги избавиш от просто на врага от ключето на умоинца да сияе в тяхно светлен евангел, да преживеят живота им светли ангели, които да ги избавят си замисъл на врага от лоши срещу плана, ще имат лоши чедения. Изгони от тях всеки лош нечист дух, който е скрит, се загнезда в сърцата им. Изгони от тях всеки лош нечист дух, който е скрит и се загнезда в сърцата им. Изгони от тях всеки лош нечист дух, който е скрит и се загнезда в сърцата им. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, всяко престолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши чрез поръчване от дявола.
и направи ги разумни от ценството на Твоего почтение, на църквата са досветени синове на светлината и наследници на царството ти, тъй като преживеят по заповедите за пътят печатания, когато ни офарат деката на запетена ключ от блаженствостите в царството ти, по благодат и милосърдие, човеколюбие на родния Твой Син, с който си благословен, заедно с пресветия, благия и животворящ Твой Дух сега и винаги, и во веки веков. Амин. Кой ще стане на кръст? Къде го? Обърни се нататък, обратно. Стъпвай ти до него, сложи ръката тук на рамото. Айде, кръст се цялата и тук. Сложи ръцете на рамото и се обръщаш нататък обаче, с гръб към мен. Така. Отричаш ли се от сатаната, всичко, а не всичко, но за всичката му гордост? Отричам се, казва. Отричам. Така. Отричаш ли се от сатаната? Отричам се. Отричам. Отричаш ли се от сатаната? Отричам. Отреча ли се от сатаната? Отрекох се. Отреча ли се от сатаната? Отрекох. Отреча ли се от сатаната? Отрекох. Обърнете се към мен сега. Така, пак да ръцете ще държиш така. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се. Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И вярваш в Него? Вярвам. Вярвам в един Бог Отец, съдържат от Творец на метро, взимат на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос и на Божия единородния, който е роден от Отца през всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен. Единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради наш човек, заради нас спасилия слезе от небесата и се роди от Дух Света и Дева Мария. И стана човек и бе за нас при Понтия Пилат, и света и бе погребан, и възкръсна в тези пописанията и възлезе на небесата, седи от ясно на Отца. И пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството на нещо има край. И в духа се дал Господа животрящия, който Отца с който хвалим и го славим. На рамо с Отца и Сина, който го рече с пророчество в една свята Вселенска апостолска църква. Изповядаме едно кръщение за прощение на греха, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Още малко ще тръгвате, не бойте. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И поклоним се. Покланям се на Отца и Сина и Света го Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Може да ги пуснете, вече сте кръстници. Ти си държиш тази свеж. За него има друга. Той така. Благословен Бог наш, който иска да запаси човеци да се познат наистина сега и винаги и во веки веков. Амин. Владико Господи Боже наш, призови рабите си, Милети и Денислав, за светото Твое просвещение и удостои ги с тая велика благодат на светото Твое кръщение. Снеми от тях ветхостта и вдъхнови за живот вечен. Изпълни ги със силата на Светия Твой Дух, за съединение с Твоего да ще даде тялото, ще даде Твоето царство. Благодарение и благодат на еднородният Син, с който си благословен заедно с Пресветия Благия и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Благословенно е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. За мира, свичи и спасение на нашите души на Господа да се помолим. За мира по целия свят. За благосъстоянието на Свети Божи църкви и обединение на всички на Господа да се помолим. За този честен край, за уния, които влизат в него с вяра, благовен и страх Божия на Господа да се помолим. За високо преосвещение наш митрополит Григорий, за често презвитерство, за дяконство Христа, за целият църковен прични народ на Господа да се помолим. За благочестивия наш народ и воинството му на Господа да се помолим. За да се освети тая вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим. За да изпрати Бог на избавлението и благословението и даново на Господа да се помолим. Не се смущайте, нещо ли чуя. За да дойде върху тая вода, очистителното действие на Светствената Троица на Господа да се помолим. За да се просветим с просвещен разум и благочестието, чрез слизането на Светия Дух на Господа да се помолим. За всички, които търсят от Бога помощ и защита на Господа да се помолим. За тези, които присъпват като светото кръщение и за спасението им на Господа да се помолим. За да бъде тая вода за тях баня на обновление за прощаване на греховете и дреха на нетление на Господа да се помолим. За да бъдат избавени те и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помоли. Застъпи за нас, спаси, помилвай. И ни запази, Боже, със своята благодат, като спомни с всички светии, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна, владица наша Богородица, всяка Дева Мария, нека сами себе си, един друго и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, и нямаме същно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, и нямаме същно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Господу, помолим се, Господи мой Боже, великославни, който правиш безброй чудеса. Дойди сега, владико, при рабите, които се молят и прати Светия Твой Дух, да освети тая вода и дай на приемащите Твои раби
Милети, Милети и Денислав. Премахване на страданията, прошка на греховете, целене от болки, осуждане всяко зло. А тъй също затвърждаване и освещане на домовете им. Очистване от всяка сквернота и прогонване на дяволското коварство, защото е благословено, прославено, пречестното и великолепно име Твое на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки вековен. Сам Ти, човеколюбиви и целуй сега дойде чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви и целуй сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюбиви и целуй сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай благото на изкуплението, благословението на Йордан направи извор на нетление, осветление на даро, чувстваща корепотлаша от волки и гибел за демоните. Да досъд за врайски сили, сам да се изпълна, да бягат от нея думи състоянието Ти. Защото призовах чудно, славно и страшно за враговете Твое име, Господи, да съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да уступат на всички въздушни принципи, да се не се укрие в тая водата, демоните да оставят скръщаващия зъл дух, който проживява по нея, не се забърква на ума. Но Ти, Владико на всичко, направи тази вода, да бъде вода за освещение, за изкупление, очистване, плът и духа, разслабване на окове, прощаване, прегрешение, просвета на душа, баня на възраждането, обнова на духа, дарба на усъновление, облекло, за нетление и отвор на живот, защото Ти си рекал, Господи, умийте се и ще бъдете чисти. Махнете злените от душите си, Ти си ни дадал свичи въздържане чрез вода и дух. Яви си, Господ, че стая вода да се пресътват кръщаващи в нея, за да отвърдат веткия човек, който изслева пръстников да се обличат в новия, който се обновява по образа на Създателя си. Тъй като се спаси подобието на смъртта, чрез кръщението, което участва във възкресението Ти, и като опаза дареностия Твой дух и възрастът залога на благодата до получи наградна года призвания, и да се причастят към първородните, които са записани небето в Тебе, Бога и Господа нашия Господ Христа, защото на Тебе подобрява всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа сега и винаги и во веки вековни. Кой ска същичка ли? Сега. Молим Ти се, Господи. Искаш ли същичка? Айде заповедай. Да запалим ли? Май да дай му да държи като иска. Да се не изгориш. Да се не изгориш само. Ти си кръстник, имаш право да държиш свеща. Вече ще изгориш. Вон ме. Те ще стане без да стъпваш легена, само по главата ще ходиш да следиш. Айде. Не съм го правил до сега, ама ще бъде така, защото нали па и... Бързаме. Не, става и така. Момент. Алилуия, алилуия, алилуия. Помазваше Божия раб Милети, царей на радост в името на Отца и Сина и Святаго Духа, за изцеляване на душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите истини. Хванайте помощника на Тебе. Айде да държи ти същичката така. Ел малко насам. Наведи се така. Кръщава се Божия раб Милети в името на Отца и Сина и Светия Дух. Здраве и спасение. Тества му се изтриеш сега, те? А това... После дали ще го говоря, не знам. Ако искаш, може да сетеш там. Само малко задърж. Те така, чакай малко сега. Има още една процедура. Къде твоя кръстник трябва отговаря сега? И вече си пълноценен кръстник. Печат дара Духа Святаго. Амин, казваш. Амин. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Облича се Божият раб Милети в дрехата на правдата в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Седеш да ме изслобуваш. Добре. И стоял се, те си я ползваш тая кърма. Така, къде намериш седаш? Валя, май. Ще се топим много. Не. Добро, леген, се стъпиш сам. Окей, така. Без чорапи, без чорапи. Там някой да ми приготви какви са дръжките. Какво става сега?
Кръстнице. Дръж тази свеж. Фанерката за ръката. Дръж си твоето. Стъпи на кръпите. Кръщава се Божия трап. Опа, момент. Чекай, да е обръзано и това става. Помада се Божия да намерите силен радост в името на Отца и Сина и Святаго Духа Амин. Взе селяване душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите истини. Кръщава се Божия трап, мелете в името на Отца. С това кръча стъпваш олигера. Така, ай с другото сега. Амин. С това излизаш на кърпата. Само подигаш и пак стъпваш. И Сина, пак с двата. И с другия. Амин. Това е на кърпата. Пак подигаш и стъпваш трети път. Последен. Айде, така като твоя кръстник малко ти ще стъпваш тук на това. И теб ще да стоплиме, колко помола. Сега ще бъде, сега. Печат дара Духа Святаго, амин, кръстнице. Печат дара Духа Святаго. Печат дара Духа Святаго. И ти вече мога да кажеш амин. Вече си кръстник. Печат дара Духа Святаго. Печат дара Духа Святаго, амин. Какво ще облича той? Да се включиш малко. Така. Това е по-юнак ми се види. Кръчетата са бувайте. Помагайте за държание, защото така малко става разсвърга на работата, ама няма как. Помазва се Божия трап Денислав. Със елейна радост в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. За изцеляване на душата и тялото. Тук няма, така е къде. Кръстник, калапа насам се. Айде, ти ще си поемаш работа. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите истини. Кръщава се Божия трап Денислав в името на Отца. Я чакаме. Я му дайте хълията на него. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Я кръстник дъща. Да видим. Здрав ли си кръстник? Айде. Поемай кръпта. Да не си ли взимава някой? Еми, кой ми каза, аз взимах? Дай това. Добре. Айде така те. Айде гушни кръстника си сега малко. Айде да те поддържи малко. Чакай, имам още. Съвсем малко работа. Няма сега. Това е кръстничето. Печат, към дедо се обърни. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Печат дара Духа Святаго. Печат. Ръка има тук. Печат дара Духа Святаго. Печат дара Духа Святаго. Дайте му нещо, какво ще му обличате на него. Облича се Божия трап Денислав в дрехата на правдата. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Айде, може и някой баба да помага тук, да става обличането на тия млади. Ти кой искаш сега? Трябва да се глъме. Или като тати ще такова. Ще прекъсни да си главичката сега. Айде по главата. Айде по главичката, като тати. Нема. Дай се благодаря, аз не стойка да учено. Учение съм до кръщение Божец, но същение в живота спазен, който сега си благодаря. Но въпросен си раби, чрез вода и дух си даря прошка на волните неволни грехове. Сам ти, благосъден и владико, се царю подари им и печата на дъра на светие. И поканай ме Твой дух, му цук плани причастието на стъпите на лъгоце на кръката го утвърди, като смата вали избави България с морал, не страх тъжи, че е правда. Тъй като ти благоугажда всеко дело слово, ще намокаме панталоните. Айде, тебе нема да вика да кръщава, само така ще бъде. Оп, така, 3 пъти. Сега. Минали ти ме ръка. Пътяга. Многомилостиви Христе Боже наш, Ти, който се облича светлина като здреха, подай ми светло даяние. И усподобите се нам слишани от Святаго Евангелие, Господа Бога молим. Премъдро справи да чуеме Светото Евангелие, мир на всички. Ще се чете и Светото Евангелие от Матея. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Да внимаваме. В това време да не сте ученици отидоха в Галилея на планината без хвала Исус, като декато поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, говори им рече, даде ми всяка власт на небето и земята и тъй. Идете научете всички народи, като ви кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като обичате пазите всичко, що заповяда, и ето аз съм с вас през всички дни до свършиха да света. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Владико Господи,
който подари на рабите си изкупление на греховете чрез съвсто твое кръщение и им даде възрожден живот сам, благоволи да сияе винаги в сърцата и светлината на лицето ти. Указваща на вярата им недостойното градски зломисли, запази в тях. Дреката на ретението, с която се облекваме, възпреднение на обетнена, като опази в тях с благодата, с духовно непречните поведения, като биваш милостиви към тях и към нас много си милосърдие, защото е благословено и поставено Твоето име, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки векова мир на всички. Преклонете главите си пред Господа, читките сте взимали. Ама шера. Така ще бъде. Да е останало отпреде. Оправдан си посетете с тези умици с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Оправдан си посветен с тези умици с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Оправдан си посветен с тези умици с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Вие се кръстите, вие се умите в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Кръстите, да няма какво да жеме. Господу помолим се, Господи Боже наш, който по своята благост си осветил пътната да ще благослови тези младенци. И нека слезне главата им благословението ти, и както чрез пророка Самуил си благослови да благослови и главата на ръба си, Мелети и Денислав. Чрез ръката на мене грешен съдик на тях, чрез Светия Твой Дух, защото възраст и старческа съединена да правят слава и да видят Иерусалимите благата всички дни на живота си. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Да се не става кръстник. Постригва се малко, няма да стижа много. Боже, трябва да медете в името на Отца. Специална прическа се не може да нарушава. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Това близо до главата и щака, но виж, че нищо не е да стижиш. И има малко колкото. Така, дръжкате това. Къде го има младеж? Него има какво стъжеме. Айде малко тук и после пак ще се довършите работи. Да го има. Айде, ела тук. Че... Има това стъже, човек. И на кръстника не беше вземе. Да се постера. Денислав в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин, амин, амин. Има Д, значи е на Денислав. Ще го не прикада да се запази това, да не попада. Помилуй нас, Боже, по голямата си милост, молим те се, чуй и помилуй, още се молим. За милост, живот, мир, здраве, спасение, потешение, добро престояване. Твоя кръстник се казваше. Ивайло, Мелети, Нели, Калия и Алекс, възприемници. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, потешение, добро престояване на рабите ти Мелети и Денислав. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки векова. Амин. Слава Тебе, Христе Божие упование наше, слава Тебе. Иже во Йордане, крестете се изволили от Йоанна наше Господи спасение Христос, истини Бог наш, молитва ми пречистия и пренепорочная светия Своя Матере. И всех свети, къде го Ивко да дойде тука? И всех свети помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Че той е най-важен човек, защото го е. Подих се, не видя зор да се. Имаш кръпа да се тръкаш, аз няма ти кръпа сега. Язик. Айде, докато дойде той, ще раздам на вас.
Така, едното беше като кръстен, а сега като кръстник. Айде, кръстничке! Айде, айде ще капне на ръцете и на теб ще капне. Така. Алекс, къде е? Къде го? Навън е. Чакай. Алекс, чо? Чакай. Алекс, айде, кръстнице. Я му занеси, може от мен да не ще взема. Да хапне. Айде, хват. Слиза ми пукни очите вече. Тук има един много добър помощник. Айде. Така. Трябва да го нараним. Еми как? И ти си кръстник. Това малкият човек там. Ще близне и он, къде ще иде? Момиче! Няма значение, дай му ти да близне другото го дояш и така. На теб давах. Да, на мен да съм дала. Един остана. На него трябва да го... Аз съм два пъти яд. Два пъти яд. Айде лъпни го. Така. И ще поразнеш като батко, ще знаеш голем. Браво. Честито на кръстници, на родители, на баби, на дедовци, на всички. Тези свечи си отиват с двамата. Она другата ще отива с тебе, пали се за здраве. Гасете тия си, само да ги нослете по стъклата, нека да напилите, нека да насенка, да си иначе се разтопят. И ще излизам отвънка малко апишно. Добре.